Здрасти! Това е една невероятно страхотна, много яка машина, която решихме да възстановим преди 7-8 години. Тя горката беше останала само двигател, за щастие работещ, и оттам нататък всичко се случи. Много желание, много любов, много упорит труд. Ковровец 175. Може би, когато си леко ретро и когато имаш една носталгия към едно минало време и се искаш да се върнеш натам, почваш да го съживяваш в ежедневието. Ето, ние съживихме нашето минало с този мотор, с една невероятна Лада 1500 S и работим по една Гранада, Форд Гранада. Ние сме най-якия екипаж. Сега ти ще разкажеш малко за моята Лада, защото аз разказах за твоя мотор. Какво да ти кажеш за твоята Лада? Къде я намери? Защо ми я направи такава? Защо трябва аз да я карам? Само хубави неща. Да. Ладата я намерихме в един гараж, беше стоял много време и я изкарахме на оригинална боя, не сме я бодисвали, само е пастирана и е движение. Ладата за мен си е най-добрият автомобил. Аз се научих на Лада. Израснал съм с Ладата и за мен тя няма никакви проблеми. Може и да отидем където пожелаете с Ладата. И затова я давам на жена ми, защото няма да я оставя никъде на пътя. Аз си спомням, че едно време татко имаше една-две отверки и разни други такива 4-5 инструменти и всичко се оправяше. Всичко се оправя. Чук, тесла и тел. Чук, тесла и тел. Ако имаш, всичко се оправя. Турботел. Нещо кажеш ли? Е така вече. Дай пак. Пак добър ден на всички, които са ме очаквали. Чак сега стигнахме, защото преди малко тръгнахме. Благодаря. Айде. То ще имам идея. Слушам. Да напишеш един текст за видеото. Аз да напиша текст. Четох ти последния текст за Kill Bill, Skill Bill. Това не е, това е другия. Да, ще го напиша, ако така ли? Да. Той си е професионален сценарист. Не, аз съм шарлатанина. Така ли? Да. А ти взимаш парите на хората ли? За сега давам повече, ама чакам да взимам. Не, що имаш да даваш? Да. С ChatGPT напредвам. Добре. Здравейте, това е Mercedes 124 400E V8 4.2. Колата си купих 2010 от Англия, от първи собственик от Америка и преди 2 месеца я докарах в България. Смятам да си я регистрирам и да си я ползвам тук за всеки ден. Заребен съм по ретро автомобили от много малък. Причината е баща ми, той също беше голям маняк на ретро автомобили и даже и моята първата кола беше 124 200E. И оттам е и любовта към 124-ките и всички като цяло ретро автомобили. Това е като цяло. Какво е чувство да караш такава кола? Ами чувство е готино, е постоянно, когато си с нея, си усмихнат, хората се радват. Просто е забавно. Забавна е, усмивката ти е най-важното нещо и така да се чувстваш щастлив. Децата също я харесват и споделят любовта ми към ретро автомобилите и се надявам един ден и те да са ретроманиачки. Супер! Аз ще карам това Порше. Така че за сега свиквам с него. Супер! 3, 2, 1. Здравейте и от мен, казвам се Вилислав, собственик на този Opel, произведен 1961 година. Автомобилът е закупен от мен през 2018 година. Беше в доста лошо състояние, докато изглежда по този начин ми отне 3 години работа. Все още има какво да се прави по него, разбира се. Това ни е първо участие и се надявам с него да имаме още редица участия и спечелени купи. Благодаря ви. Добре, успех! Благодаря. Това ние имаме снимки тук с това, който ги е правил, който ги е произвеждал. Парсивал Лафер. Едва не на гости. Преди 5-6 години. Да, мебели патентоване, така му се казва фирмата. Защото той е мебелен фабрикант, не е автомобилен.
Тук не се виждаш, трябва да пренагласим, дай горе. Ето това е специално за таргата. Добре, супер. Вижте сега момента. Добре. Здрасти, при мен започна малко наследствено. Баща ми от много отдавна се занимава с ретроавтомобили. И аз от малък съм в гилдията общо взето. И леко по леко страстта и при мен дойде от него. И така започна всичко при мен с ретроавтомобилите. Членувам в Пловдивския клуб от 2008 година. Тогава горе-долу имам и първия си автомобил ретро, лично мой. Имаме няколко ретроавтомобила и се занимаваме с ретроавтомобили основно. Хубаво е, когато хобито се превърне в професия. И ще ми кажеш нещо специално за този Мерцедес? Мерцедес е 124 кабриолет от последните 95-та година, внесен от Калифорния преди 3 години. 3.2 двигател с повечето за екстрите за модела си. Рядък автомобил, 10 800 бройки произведени само от модела. За американския пазар, не за европейския този, има малко разлики, но като цяло на малко километри, на 132 000 км и така. Мисля, че кажеш, че идеалният за мен. Абсолютно. Добре, благодаря. Нещо искате ли да кажете? Беше ли приятно? Кажи, беше ли приятно? Беше супер. Супер беше. Добре. Особено последната част. Записано. Кола, която те са си създали от различни коли. Така ли? Да. Шасито е на MG от 52-а. Стара година.